Здравейте, хора! Това вече ще ви покажа две здравословни закуски. Не точно едната е здравословна, другата. Не знам каква е. Така, първо, аз ще ви покажа първата, която аз си направих и в момента е много хубава. Чакам още малко. В една пластмасова купичка сложете шоколад, такъв течен шоколад. След това го разтопете за около 30 секунди в микроволнова. След това вземете прясно мляко. В него сложете в пластмасова чаша. След това сипвате в пластмасовата чаша прясното мляко, топлите го за около 10 секунди. След това прясното мляко го изсипвате върху шоколада. И след това разбърквате. Тъй като моят шоколад е двуцветен и се е получило така. След това разтопете и двете неща и ще ви се получи много хубаво. Аз още не съм ги разтопила. Да, при малко ядох от него. Малко, за да опитам и да забравя да ги. Втората закуска и последната закуска е супер лесна за правене. Вземате прясно мляко. Слагате го в ето такава чиника. След това взимате ябълка. Режете на две. Тази половина я режете на малки парчета. След това малките парчета ги слагате в пресното мляко и ето ви една супер хубава здравословна закуска следобедна и вечерна и за вечеря десерт, който е супер здравословно. Ако сте яли здравословна вечеря, както аз съм яла здравословна вечеря, след това можете да си хапвате от това. Също така може да използвате други плодове. Аз като нямам банан, това го комбинирам с банан, слагам и захар, но тъй като захарта не е толкова полезна, пише здравословни, няма да слагам захар и ще си ям тези закуски сега, защото в момента е 12 без 10, т.е. 11:50 и за втори път снимам това видео. Но това всичко ми е направено. И да, вкусотия. Първо ще си взям шоколада, след това ще си изям здравословното. Така леко здравословно, не знам, това не знам дали е точно здравословно. Прясното мляко е хубаво и е здравословно, но пък за шоколада не съм толкова. Ами в умерени количества е доста хубав шоколад. Да. Отивам си го стопля. Ще ви кажа резултата след като го стопля. Това. Да уточним. И да, след като го стопля, нямаше нищо. Също резултатно беше шоколад по-разтопен. И аз, тъй като не обичам толкова сладко, ще го дам на брат ми да го изяде. Аз ще си ям по-здравословното. Да. И да, това беше телек хлеб. Чао!